С отпуснатите от Брюксел над 30 000 лева, одобрените общини ще изградят бежичната мрежа. Сред вече кандидатствалите са малките общини Раковски и Лом. Плановете са безплатен интернет да има в централната част на двете населени места. Смятам, че е много интересно за всички деца, свършващи училище, за всички майки, които ползват това публично пространство, дори за по-възрастните хора. Изключително важно е тази точка да е точно от площадното пространство, централния парк, тъй като и офисите на фирмите се намират в този обсек. Местните кметове сами ще избират къде точно да разположат клетките за безплатната мрежа. Сред идеите на градоначалниците са болници, читалища и детски градини да ползват безплатен интернет. И обръщам веднага внимание на това, че в момента общините се регистрират, но реалното кандидатстване е на 15 май. На сайта на Европейската комисия, специално създаден за тази цел, wifi4eu.eu, ще може да видите, че има часовник, който отмерва дните, часовете, минутите и секундите. Мария Габриел призова местните власти да бъдат активни, защото от тях зависи колко бързо ще бъдат изградени мрежите. Еврокомисията е дала година и половина срок за усвояване на парите. Изграждането на безплатен интернет на обществени места е един от приоритетите за българското европредседателство, напомни транспортният министър Ивайло Московски. За голямо съжаление все още съществува обаче дисбаланс между големите градове и по-малките населени места. Ние като скоро сме на едно добро ниво, включително ако бъде сравнено и в световен мащаб, но като покритие все още има какво да се желае. Министър Московски и еврокомисарят Габриел отбелязаха, че след средата на май 15 български общини ще се здобият с ваучери за изграждане на безплатни интернет мрежи на обществени места.